Здравейте с поредното анбоксинг видео, което всъщност в един момент ще прерасне в Get Ready With Me, защото трябва да ходя на работа. И така, най-много обичам PR пратки, това вече не знам за кой път го повтарям, така че ако обичате да гледате такива видеа, следвайте ме. Долу, разбира се, може да намерите и всички останали мои социални мрежи и музикални платформи, в които да слушате музиката ми. Наскоро излиза и новата ми песен, така че... Stay tuned, както се казва. А сега да преминаваме, значи много обичам, когато излезе нещо ново на пазара, аз да го имам преди всички останали. По принцип не беше така, само че откакто правя някакви колаборации с марки, да ви кажа, наистина е много приятно да опиташ нещо пръв, да го препоръчаш на хората, ако той ти хареса, и след това да видиш, че те са доволни и наистина го ползват. Готино си е. И така, днес имаме ето това от Бъстър и Глис. Кутията е много готина. Обожавам кутиите. Пазя си кутиите на всяка една PR пратка, която съм получавала. И така, тежичка е, вътре има доста неща, мисля. Сега да видим откъде ще излязат. Продължаваме да се мъчим. Аха, магнит, разбира се. 5 hours later. И така, вие за първ път ще видите какво има вътре. Уля-ля! Така. Вау! Има два продукта, като едното очевидно е маска. 4 в 1. За блясък. Това, което не знаете, вероятно е, че макар да използвам щадящи кълъвки и копринени скрънчета, които да не ми късат косата, когато ги махам, през лятото, когато е топло, през цялото време съм вързана така. Моята коса по принцип е суха, руса, къдрава и всички тези фактори я правят да се заплита страшно лесно. И факта, че постоянно съм с вързана коса и спя с вързана коса, защото това нещо хора топли жестоко. След това, разбира се, тя става една топка, която много трудно се разресва, а пък всяка къдрава коса, знаете, като се разреше, става като комбинация между Хермайони и Хагрид. Това съм аз. Така че, още с малко всъщност, ще изпробвам тази маска 4 в 1. Това е Medium Care. Има явно 3 степени на грижа за коса. Предварително попълвам въпросник, с който явно те са преценили, че аз съм за средната грижа. Ако вие също искате да изпробвате продукти, между другото, преди всички останали, може да се регистрирате в Бъстър също така от моя линк долу, като мисля, че взаимно ще си получаваме разни точки един от друг, така че всички имаме изгода. Вие имате продукти и всички са доволни, така че да, проверете и този линк. И така, сега ще прочета малко повече за маската. Това видео даже смятам да не го обработвам. Звучи опасно, а? Така, в тази брошурка са представени различни продукти на Schwarzkopf. Лакове за коса, боя за коса. Всякакви неща, които т.е. отделни продукти, които в тази кутия няма. Ето това тук е маската. Между другото, съм изпратили цветовете са черно, синьо и розово, доколкото виждам. Вие нищо не виждате, но се тая. И моята точно розовата. По принцип нямаше въпрос кой е любимия ми цвят, но явно съм целили. Така, ето и какво съм получила. Умерена грижа, това, което те са ми изпратили, е за крехка, безжизнена коса, без блясък, склонна към цъфтеж и накъсване. Супер! Макар, че си купих уред за кълцане на цъфтовете, на цъфтежите, тъй като нямам как постоянно да ходя на фризьор и така нататък, доволна съм, но въпреки това да, нормално, суха руса коса да се накъсвам. За тези от вас, които се интересуват от другите две, нежна грижа, това е 1, за фина, нормална, леко суха коса. 3, дълбока грижа е за много суха и увредена коса, боядисвана или изсветлявана. Аз бих казала, че съм
между 2 и 3, защото косата ми от малка е суха. Тоест, не е суха заради изросяването, защото е толкова вредена. Всъщност, за да сме честни, като за руса съм с доста много коса, така, гъста и здрава, бих казала. И така, какво имаме тук? Да, направо ще прочета на маската, защо е 4 в 1, стига да го намеря на български, да. Маска за коса, за блясък и изграждане на връзки в косама. С HAPT IQ система, плюс куприна за чуплива коса без блясък, мека и блестяща коса. Добре, така и не разбрах, защо точно е 4 в 1 Bond Building Hair Mask. Но с малко ще разберем. И така, втория продукт вътре е това олио, което е страхотно, защото моето... Не, не бих казала, че е на привършване, но е към средата. И интересното е, че винаги, когато някакви мои козметични продукти или някакви препарати почнат да свършат, някоя кампания се сеща за мен и ми дава, което е много готино, защото почти не трябва да купуваш нищо. Йей! Така, сега сериозно. Всъщност се оказва, че това е шампуан, просто съм се подвела по надписа, че има олио. Така, той е с омега 9. Чакайте да намерим българския. Така, шампуан Gliss Oil Nutritive. Whatever. С омега 9 и масло от марула. За изтощена и суха като слама коса. Много мило. Чувствена гладкост и блясък, почистване и грижа, защита на косата и разкошно подхранване. Нямам търпение да се убедим в това. Затова няма какво повече да ви бавя. Прескачам леглото и се насочваме право към банята. В смисъл, вие не идвате с мен, аз отивам и е сега се връщам. И така, ето ме. През лятото не суша косата си, опитвам се да е максимално естествена. Може би за това много хора не знаят, че съм кадрава, защото постоянно съм вързана. Но през лятото това е момента, в който наистина косата ми може да покаже каква точно е буйна и кадрава. Така че готова съм и отивам на работа. Това, което мога да кажа за продуктите, първо аромата им е прекрасен. Да, знам, че това важи почти за всички. Но това, което е хубавото е, че той остава върху косата. Аз лично харесвам такива продукти. Да, с риск да са по-парфюмирани или нещо такова. Докато нямам алергия към това или нещо такова, не ми пречи. Приятно ми е ароматът да остане по косата ми. Ще видим вече след по-дълга употреба дали ще има дълготраен ефект върху самия блясък, здравината и така нататък. Напишете ми дали сте опитвали вече тези продукти или дали искате да ги опитате, или просто напишете там нещо и ме последвайте. Чао!